Дуетът Пеевски-Чакъров ще свири съвместно първа цигулка в ДПС. Какво ни предстои в новата политическа година? Новост и за зрителите. Ще пускаме вашите мнения на два пъти в твърдо определени минути – в 6.20 и в 6.40. Първи гости на демокрацията за 2024-та – бившият здравен министър доктор Мирослав Ненков и политологът и бивш евродепутат Светослав Малинов. Гледайте демокрацията с мен, Марио Гаврилов, защото демокрацията – това си ти.